Така, маняци. Опа, че бутаме тук малко тигъл се на ръка. Така, познайте с кого сме на дерето. Специално от Бургас. Състезател на Алфа Ромео и на Комешъл. Стефан Зунев. Вижте му новото колело. Ще покажем ли новото колело? Байкчек ще му направим. Бай се, че да го бърна това. Как се прекай. Мой му направим байкчек. Тя я мърдне тук да сък. Нищо, аз ги знам. Споко. Добре. Така. Стефан Зунев е пред първият скок. Да, нещо е такова. Да, бе, мой. Аз тук ще обясня. Той Иванко Турбото, знаеш как ме е снимал тук направо. За дървото. Да, знаеш какво яко беше станало. Турбината сега, турбината е продава колелото. Турбината само по дискотеки, че мой го вичиш. Тук е продавам Комешъл стария. Аз мислех, че новия продаваш. Не, стария. Майко. Така, да обясним на хората. Аз не съм карал на дерето от началото на годината сигурно. Сега сме, чай кой месец е? Март, април. Ние сме април месец. Май бе. Да, май месец, забравих кой месец сме. Гущер! Ей тук на скока. Чай да го снимем, вижте. Избяга. То тук измия мой да има. Майко, този скок. Това само не трябва да го прилича. Този скок как съм го притал и там в дишека направо. Знаеш колко приятно беше. Така, маняци. Ето го, това е малкия гап, който не знае. Трябва да спрем да се легаем, да е по-нормален контент, защото само просто тие говорим. Сега ще направим байкчек. Вие ще видите на Зунев новото колело. Нямам памет на GoPro-то и не знам как се случат нещата. Трябва сега да чистя. Бутам, видите как се напира. Така да не си приказваме с вас. Хората на Байк Channel. Ко? Не, бе, и тук след е този скоки. Той му писна на момчета да бута. Моля ви се, асфалтирайте пътя до дерето. Направете ни един лифт. Какво? Да. Моля ви се, спонсорирайте на един лифт до дерето. Зунев, този скок, какво мислиш? Труден ли? Той ми се разсърди тук, най-че сега. Че не бутам бързо, ми се говоря с вас. Вижте го. Най-трудният скок на дерето. Оле. Ето го. Изморихме се. То изморително, вие ко знаете. То тук направо... Оле, че ще изтърва GoPro-то, ама нищо. 5 минути само просто ти прекараме. Ма нищо. Ето ти на старта. Сега ще направим малко снимки за Инстаграма. Защото веднъж сме шли на дере как. Гърба как ме боли. Аре бе. Така. Да обявим на... Да, аз обявих, че пускаме дирето. Безаварийно. Как пука това колело. Оп! Оп! Днеска сме с Стефан Зунев на дерето. Кажи нещо за нашия лук. Ще те изкуня. Маняци, да продължаваме. GoPro-то много ми е надолу.
Мой го тако не трябва да го стигнем. Така, малко влогче да ви предам, аз между другото, да, малко не съм в състояние на пълноценно говорение, ама тук сме с Зунев и да, може колата да наблъсне, затова, оп, е така. Степи Коменчева 5 пъти на гапа, сега. Малко изкарахме гумичката, ама не мога да е такова. Тук малко на вирашчето. Викам, оле, той е дошъл тук веднъж, до година мой пак по този време да кара, нали знаете. Купи си той един Коменшъл, той пак взе, че се сцепи, ама и няма да прекараме глупости. И какво друго да ви кажем? Много туморщина, не мога да спра сега GoPro-то. Дай направо! Виж, аз снимам, аз влогвам, гледай, човек се блъсна в бариерата. Моля! Тук сме с мистер Зунев, той ма настигне. Чай, сега трябва да спра GoPro-то, това ще е страшна маневра. Спирам. Той, не знам колко се е видял, ама... Аре, чао. Оле. Не, бе, то трябваше... Не, бе, слушай. Спригай. Нека хората гледат колелата, как се възне. Чай да покажем. Спригай, пауза. Какво ще кажи сега? Я виж, че сега снимаме мистер Зунев. Това аз ще го снимам от телефона, ма и на GoPro да го има. Я виж, че двойно снимане, кой ще кажете. Аре, бе, Зунка! Мятай, това е най-трудният скок на света. Че, малко е така. Фотография да има. Аби само ма кацат някакви създания тук. Пах ти създанията. Аз нямам памети на GoPro, аз ако снимам, аз не знам какво прави. Ще се включим после от Зунев как скача този скок, най-трудният скок в България. Това се взема много брутално. Чай да чуем мнението след скока. Много добър скок. Нали? Задната ми гума ще умре. Да, бе. Така. Пак смених. Не бе, тук говорихме с Зунев, каза, че обчай се облегне тук. Много му харесва дерето или Гриша. Харесва ли ти? Много ми хареса изключение на този глупак, който е прав смъртта. Като разбрах, един от глупаците е бил Алекс, най-големия. И после на всичко отгоре реши да го тества. И се оттрепа. Не знам какво Не друго. знам дали сте виждали клип. Да, виждали се го, аз съм го качвал, че се опре Ще малко. го качиш и там горе във ъгълчето, вдясно ще го сложи. Не, сега ще изрежа клипа сега. Оп, сега видяхте клипчето, гледай. Да коментираш по клипа. Няма какво ка, идиот. Клипа е с образователна цел да ни пресъздавате случилото се от клипа. Не правете тези неща в къщи. Те, защото от тях имат дерето и смъртта. Това харесайте ме снимките в Инстаграм. Ай, сега ще ги качим. Време е да приключим. Чакай, нещо друго. Трябва да караме! Ще правим байкчек. Оле, долу ще правим байкчек на колелото на байчи Стефан. Ай, вземай си кошники и натръвам на думе. Колелото ми деш ще се разгуби, тия чашки на крос нюга не си вземайте такова нещо, не е хубаво. Ай, давай. Да. И на тебе.
Mon